И сега това състояние, да го наричам, е близко до идеалния обект, идеалния случай. Там, където обекта, примерно, не е подложен на различни смущаващи въздействия. Като в случая аз нямам идея какви може да са те в действителност. Тук ще демонстрираме примерно изваждането на предмета, който се нагрява, или пък мога да симулирам пред датчика изведнъж, по-ниска температура, т.е. подавам ръката пред датчика и съответно той ще отчете една температура, т.е. симулирам някакво смущаващо въздействие. И какво става? Вече процеса нарушава своя нормален ход. Но хубавото е, че тук вече температурната инертност сякаш е по-малка и сигурно няма да има такова разколебаване първо, и второ, много бързо ще се достигне зададената стойност. Ето.